Основно училище Паисий Хилендарски в Казанлъкбе домакин на семинар на тема използване на интерактивни методи и информационните и комуникационни технологии в обучението в начален етап. Семинарът е част от плана на Регионалния инспекторат по образованието Стара Загора за квалификационна дейност. Във форума взеха участие учители от училищата в общините Казанлък и Павел Баня. В нашето училище работим добре по тази тема, коментира директора Цветолина Цветкова. Нашето училище получи орден Кирил и Методий първа степен на своята 125 годишнина точно за тази базова дейност с Централния институт за усъвършенстване на учители град София. Смятам, ако регионален инспекторат са съгласни, да продължим тази дейност. Колегите имат желание, можем да го направим. Участниците в семинара присъстваха и на урок на тема «Обиколка на правоъгълник и квадрат» в един от вторите класове, който бе изнесен от старши учител Милена Дончева. Откривам не само радост и задоволствие, това е първата реакция на всяко човешко същество, но повече откривам приобщеност към учебния процес, а това за нас е най-важно. И съответно това повлиява добрите резултати. Мотивирани са деца с, дори с по-посредствени възможности да вземат изключително активно участие. Нещо, което в обикновения модел не работи толкова добре. Използването на интерактивните методи в преподаването на учебния материал е практика за основно училище Паисий Хилендарски, коментира Бойка Иванова, преподавател в училището. Вербалният начин на преподаване остава, той е традиционният, но това, което показваме ние с помощта на тези интерактивни методи, ни дават различният поглед. Он е акт на познанието, който ние постигаме по по-лекият, по по-прекият и по-игровият метод на познание. А това в начален курс ние го знаем като конкретно образно виждане. Става дума за повишаване на компетенциите на учителите в начален етап на образование. Това коментира Митко Пеев, старши експерт начално образование в Регионалния инспекторат по образованието. Искам да поясня, че за тази година България е предвидена да бъде включена в едно международно изследване, ТИМС, където именно геометричните знания на четвъртокласни ще бъдат проверени с международна методика. Тъй като ние сме били включени в други, но за пръв път ще бъдем включени в това, от особено значение е застъпеното геометрично съдържание и оперирането на учениците. Сега идеята за интерактивността е вложена в самото взаимодействие между самите ученици, в промяната на взаимоотношенията между учител и ученици, което вие видяхте. И това, че вече възможността да се използват тези технологии е факт. Защото предизвикателство за съвременното образование именно ти да станат част от възможностите и методите, които използват учителите. По темата в семинара със своя презентация участва и Милена Богданова, преподавател в педагогическия факултет на Тракийския университет в Стара Загора. Това, което показахме, е именно геометричното съдържание. Да покажем на учителите, че умението да изличаш невербална информация с помощта на точно тази адаптация на учебното съдържание чрез тези технологии е най-ценното нещо на този етап. Детето да не очаква само получаване на вербална информация, а да успее да излича невербална, което много му помага и в всяка една от реалните задачи, и във външно оценяване, и по време на състезание.